Здравейте, хора! Както виждате, се намирам върху общака в поляната SMP сервер, който никога не съм снимал, както и в такта. Никога. Мисля, че това ще е първото каче. Да. Така че, нека да започваме. Значи, виждате, тук имаме един прекрасен блок, общак се нарича. Е, тук е много добре, тук живее гошката, живее тук. Живее Ванко. Да, Ванко. Още пише Ванко, не Ванко. И последния апартамент тук не е довършен, само да кажа. Че не е довършен. Да, не е довършен. И моя апартамент. Апартамента на килъра. Шумам се. Пик-пук. Трябва да махна килъра, защото бях килъра, сега съм пик-пук. Вече съм пик-пук. Пик-пук. Аз бях да го казал даже. Пик-пук, 19 бяха, но вече нямам да отбавка. Просто пик-пук. И нашата тераска е тук. Правка коса. Нашата тераска, да. Не мога прискоча, не знам защо. Ще защото е висока един блок, аз съм два блока висока. Така че да. Ако трябва да се злотая нашето езерце, което мога да се плувам. Който ти какво е. Чакайте да се усилям тук. Имам 10 човека в момента. Да, дранил шия. Нали, общака са. Виж, които направих черна лайк. Аз съм мисля, че съм на лайк. Както иска да се научите. Такова ще не е толкова. Абе, светяна. Мисля, че много хубав. Не е още толкова, сигурно да изглежда. Магазин за къщата, който не е моя. Къщата ми, която е моя. Апартамента вече няма проблем. Много добре съм се справил. Че не ходя никога. Проблем. Няма да не знам. Че няма. Не ме интересува. Нещо, което най-много ме интересува от този сервер е това нещо. Всъщност, тук трябва да имаш стрелен. И като миш, и то така. Зомбар. Зомбар. С малко зомбар са. Не. Майчо. Да, нещо, което наистина много харесва. Ще много добре се качи на тера. Ще отидем при него. Типа не искам да е къс, не е чак толкова дълъг. Тя е разумна. Абе, тук е това завършило. Чайче. Но, пише някъде зумбро. Геймплей.
Окей, можем, да? Нали? Мога ли? Не се мъча с тези неща. Зум не вика. Не мога зумна. Аха. Ето, зумнах. Ето, виждате ли го? Това е там. И сега ще ви го покажа. Ако не знаете какво е. Хората от лайфа знаят. Не знаят. Сега ще ви покажа, няма проблем. Хайде. Гледайте. О! Не успях да покълча яма. Аз ще скина си цел инвентар. Да, това ми е базата. Може да се 4 входа. Лагото е, да ви я покажа отскоро и клипа свършва. До края на март месец, ако не стигна 140 влата, всичко свършва. И това отгоре, и това отдолу, така че и надявам се, че да ви е харесал. Ако е така, да го лайкнете, да се абонирате за канала, защото ако не стигнем 140 абоната до края на месец март, спира и просто искам видеята. Силя канал направо ще ви спира. Така че и до нови срещи. Бъдете живи и здрави. И ако искате да ми разсете всеки ден, абонирайте се за канала. И с Богом от мен.